Ние сме в моят сервер, т.е. хамачи. Да. Скелет. Ще ходим на пипи. Аз път на пипи. И аз път. Копаме в никата. Клинк. Клинк. Вы знаешь, хома ни колко... О, имате 9 дъма. Чакайте. Ти какво нямаш диаманти, но? Наградник какъв ти? Еми, направи си наградник. Ще ставим диамантини, ще инчантнем целите, да можем да бием. Ще бием Винтнера и това, дракона. Мисля, че някой от нас двамата ще снима. Или аз, или Кико Беги. Не. Браво. Така. Аз. Оф, тък съм хома. Моя дет. Да, тък му да види, че нашия хом... Оф. Да. Не сме читвали. Спокойно, хора. Имаш ли такова кирки? Ох, май. Колко каменни? Ох. Сори. Ох. Отиди с хома и ги остави. Не, вземи само една. Това е поредицата. Може да сме до 5 човека, не знам. Или 3 или 4. Тоест Кико Беги, Кико Беги, Калзоне 93, Филип и Фрашлиц и чакайте. Сега ще направим. Преди Дона 22 Дона 9. Айде. Готови ли сте? Да почваме. Да. Така, ние сме Беар Грилс, бях в твортада. И вие мината. Ай, надолу по нея. Да. Той я фана в това. Нашия язовир. Бъде там се ръка. Надолу или нагоре? Надолу. Помощ! Как изръсихме двамата? Като без картофи. Като гледам надолу си копали. Някакво вече. Ние ще го оправим. Копам и редстоун, много добре. Ми трябва кол.
който Кико Беги ще стане диамантен или не. Йо. Ало! Нещо замлъкна. А така да копаме Как? Тая техника, която гледах в един клип. Виж Кико прави като мен и така дупка настрани. През 2 блока. Не. Така е по-ефективно да намериш дома. Пак. Ох, боже. Изпочих се. За 30 левел пишете в коментари, ако добре е за 30 левел Sharpness стрикнал бек 2. Малко е добре, защото е Sharpness 3. Да, ама примерно ако нямаш knockback и някакво... Ти копай напред, какъвто си бавен. С тая каменна кирка копаш като дядо. Даже по-бавно. Бъдгистон. Кой ме удари? Ти си за двама. Сега ти си за двама. Някой за мен пише, че дървиш, чакай малко. Как се подмина леки айрона? Ти да не го видял, чурки! Извините. Много ме дразнят. Чурки! Ти те подминаха. Виж! Сега няма. Внимавай. Просто го пусни да се качат. Хубаво, това ще бъде първият епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да харесате, да се абонирате и